Скъпи читатели и приятели на Роден глас, пред вас е новият първи брой за 2024 година на вашето списание. Пристига с богата информация за срещи и празнични събития в българската общност. Част от родната диаспора се срещна с българския посланник в Прага. В Устин над Лабем се състоя първото за годината заседание на съвета на председателите на сдружения, членове на АБС. В регионалните ни сдружения подобаващо почетоха родните мартенски празници, а изложбата на исторически модели на автомобили, дело на художника Стефан Иванов, се превърна в истинско културно събитие в град Млада Болеслав. Сред многото интересни новини ще намерите интервю с един 12-класник, който учи в Българското държавно училище още от първи клас. Как се ражда любовта му към изкуството, какви награди има в различните му сфери, какви са плановете му за бъдещето, ще прочетете от вълнуващия разговор с него. Когато любовта към България е на всичко, се раждат легенди като списание Роден глас. 53 години, история, традиция, модерни идеи и престижни награди. Единичната цена на вашата медия е 50 крони, а годишният абонамент струва 250 крони. Банковата сметка на Роден глас е 107 малко тире 50 25 64 02 77 /0100 Комерчни банка. На същата банкова сметка, ако имате желание и финансова възможност, можете да дарите 2% от данъците си за миналата година. По този начин не само ще подпомогнете бъдещето развитие на списанието, но и ще получите намаление за данъците си за настоящата година. Благодарим ви, че подкрепяте Роден глас, гласът на българите в Чешката република.